Дерби Плюс. Първи път ще кажа не, истинска си. Познавам твоя дом, тук до вчера съм спала. Топът и сърцето ми. Кажи, че аз съм първата, последната. Планета Дерби Плюс. Станете част от лятната фиеста на звездите с официалната хит компилация Планета Дерби Плюс. Представя Айнер Студио. Pitbull Energy Drink. Най-добрите видеоклипове на Галена събрани в новото DVD Галена Best Video Selection. Да бъде лоша много. Няма нищо общо. Намерих те и няма да те пусна. Истина е, че те няма. Галена Best Video Selection. Представя Айнер Студио. Лято е, време за ремикси. 8 свежи предложения за супер настроение. Търсете специалната компилация Планета Пайнер Клуб Хит Ремикси. Планета Пайнер Клуб Хит Ремикси. Представя Айнер Студио. Опитай истинския сок. Дерби Плюс. 100% натурален. В новата опаковка от литър 250. Гледайте пълния запис от най-значимото събитие на лято 2008, националното турне Планета Дерби Плюс. Бъдете с хитовете на Преслава, Камелия, Анелия, Райна, Константин, Галена, Елена, Есил Дюран, Джена, Борис Дали и Андрея. Станете част от шоуто, което в разгара на лятото събра стотици хиляди зрители по стадионите на България. Гледайте спектакъла от националното турне Планета Дерби Плюс. Планета Дерби Плюс 2008. Сензацията на лятото.